Нататък, според мен, сигурността на държавата е изправена на ръба. Според мен това е много сериозен, много сериозен и проблем. И не бива да се подценява. Имайте предвид, че това ще доведе до страшни катастрофални последици. И то точно в предизборната кампания. И то точно. А всичко е режисирано. Казвам ви, тук няма нищо случайно. Каква ви, с две думи за оправдателната ви присъда вчера? Защото, нали, чухте професор Минаков какво каза? Защо Гешев не се сезира за Верасу? Защо не се сезира за двата етажа с подпис от нети? Защо не се сезира за чекмаджетата с пари? Борисов отдавна трябваше да бъде в затвора, но се надявам в едно обозримо бъдеще това да се случи. Ще ви кажа защо. Защото самия Гешев заслужава да отиде там, където са отишли прокурорите на Словакия и Албания. Ние трябва да сме третата държава, която главен прокурор да си поеме по пътя. Той очевидно няма желание да спазва законите, Конституцията на Република България. Това е човек, който брутално се възползва от своята преференциална позиция, която му дава закона и злоупотребява масово. И ще дойде много скоро, ще дойде време и той ще отговаря за това. Защото вие два пъти сте оправдан за това и поканих вчера за тези стрелички, които струват 600 лева на битака. Преди това за онзи 24-часов арест. Да, точно така. И не случайно казах за професор Асена Стоименова, нали, която беше обвинена, че дала интервю по време на COVID кризата пред БНТ и БНР. А тя казва, че това, което... Давам го този пример, защото хората трябва да разберат. Защото кой знае за стрелички, за ареста и така нататък. Но... Това беше толкова нелепо, толкова пораждащо смях, че ако не беше трагично, ще да бъде наистина много смешно. Лошото е, че все пак прокуратурата получи нареждане, Русинска прокуратура. Те образуваха, не знам дали с желание или не, но държане на 50 стрелички. Имайте предвид, че ние сме собственици на частен музей с над 30 000 артефакта, повечето от които са регистрирани с мое искане за регистрация. Това е абсурдно, разбирате ли? Има един член 278 алинея 6 в този закон за културно-историческото наследство, по който всеки втори гражданин в Република България спокойно може да се превърне в престъпник, само някой да реши да влезе в къщата или на село, в виличката или някъде. Защото все има нещо от тракийско. Все нещо старичко там, парченце, 2-3-5, това е. Три парченца и конфискация на половината имущество, представете си. Там даже не се говори за цена. А всъщност режимът е елементарен. Той е един регистрационен режим и за подобен режим максималното, което е трябва да се наложи някаква глоба. Завършваме, господин Бог. Да. Следващото ви дело по отпадъците? То ще бъде на 21 октомври, но нямам представа, защото един от заподозрените. Нещо друго искам да ви кажа. Ние продължаваме битката с прокуратурата, защото в понеделник на база Европейската конвенция ние завеждаме дело срещу прокуратурата за отсъствие на правосъдие, за забавено правосъдие, тъй като на 9 юли на нас ни е повдигнато обвинение миналата година и все още година и 3 месеца за кое? По-късно, това е за делото с Узунов, за търговия с влияние, така наречената търговия с влияние. За SMS-ите? Да, за SMS-ите, в които ние сме си разменяли, всъщност той ми е спращал всички партии от БТА и, да, и Reuters. Това е голямото... Тази сага няма да завърши скоро, така че... Ще завърши. Да, аз съм голям оптимист. Имайте предвид, че след вчерашното решение, аз винаги съм казвал и продължавам да го твърдя, в България има и смели хора, има хора, които се водят от закона и които нямат нищо общо с тези продажници от спецсъд, спецпрокуратура... Бивши номенклатури, да, като гледате, комунисти... Като гледате...